Уважаема госпожо Председател, уважаема госпожо Министър, уважаеми дами и господа народни представители! Въпросът е доста важен, бих казал стратегически за България, затова си позволих да го задавам, тъй като сме силно притеснени. Не е моя работа да Ви обяснявам какво представлява Националният геоложки фонд. Вие го знаете по-добре от мен, но само за да маркирам актуалността на въпроса, ще си позволя да посоча някои от най-важните му характеристики, показващи неговата изключителност и безценност. На първо място той разполага с архиви от извършени много сериозни геоложки, инженерно-геоложки, хидрогеоложки проучвания не само на територията на България, но и Афганистан, Пакистан, Гана, Либия, Сирия и много други страни, предимно от Арабския полуостров и Африка, изследвания, които представляват жив интерес, да не казвам нещо повече за чужди компании в тази област. Тези проучвания включват строежа на земна кора, свлачища, тектонични форми, сеизмика, полезни изкопаеми, по видове, запас, обем и проучване на находище, строителство от всякакъв вид технически и пътни съоръжения, подземно и надземно строителство, хидрогеоложки проучвания, свързани с търсени проучвания на подземни водни ресурси и други. Както Вие правилно посочите в писмото си до Министерство на околната среда и водите, Националният геоложки фонд по същество не е архив, а представлява актуално действащ информационен масив с национално значение, който непрекъснато се ползва, допълва и обновява. Освен това, той генерира ежегодно приходи в републиканския бюджет, като за 2016 година този приход е бил 300 000 лева. Тази безценна документация в момента се съхранява в сградата на МОСВ на булевард Княгиня Мария Луиза, номер 22, и по желание на министъра на околната среда и водите, трябва да бъде преместена. В писмото си до Министерството на околната среда и водите Вие пишете: предвид огромния обем на документацията, считаме, че евентуалното преместване на тези масиви информация може да доведе до загуба и повреждане на информацията, а така също ще изисква големи финансови и организационни разходи. При преместването ще се стигне до трайни негативни последици за организацията, съхраняването и предоставянето на геоложката информация. В тази връзка, госпожо министър, Ви питам, какви мерки сте предприели за недопускане разграбването, неправомерното използване и за гарантиране на нормалното функциониране на Националния геоложки фонд? Благодаря, уважаеми господин Ерменков. Благодаря, уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Ерменков. Въпросът, който поставяте, е наистина много важен и така много актуален. Аз искам предварително да се извиня, може би ще излезе малко извън определеното време. Ще ви оставя да говорите, но, госпожо министър. Госпожо председател. Но въпросът наистина е важен и той води началото си от така много назад във времето. Затова ще се опитам да направя една кратка хронология. На първо място, съгласно член 7, алинея 2, точка 3 от Закона за подземните богатства, министърът на енергетиката управлява Националния геоложки фонд. В него се съхранява, както вие казахте, документация и веществен материал от геоложките изследвания при търсене и проучване на подземни богатства в Република България. Вещественият материал се съхранява в Националното складово фондово хранилище, находящо се в квартал Илиенци, а документацията от геоложките изследвания се съхранява в помещения, намиращи се в сградата на Министерството на околната среда и водите на булевард Мария Княгиня Мария Луиза номер 22. Сградата на булевард Княгиня Мария Луиза номер 22 е построена през 1948 година и от тогава до днес там се помещава Националния геоложки фонд. От 1948 до 1997 година там се помещава Комитета по геология и минерални ресурси, тогавашната Национална геоложка служба на България. През 1997 година функциите на Комитета по геология и минерални ресурси се прехвърлят към Министерството на околната среда и водите в същата сграда и Националния геоложки фонд се прехвърля към дирекция земни недра и баланс на запасите. След изменението в Закона за подземните богатства през 2010 година и формирането на единен орган за управление на подземните богатства, дирекция земни недра и баланси на запасите се закрива и служителите се прехвърлят към съществуващата тогава дирекция природни ресурси и концесии в Министерство на икономиката, енергетиката и туризма. Реално само служителите сменят физически работните си места от сградата на булевард на Княгиня Мария Луиза, номер 22, в сградата на улица Трядица, номер 8, но документацията към Националния геоложки фонд остава за съхранение и ползване в сградата на Министерство на околната среда и водите. Към онзи момент дирекция природни ресурси и концесия към Министерство на економиката, енергетиката и туризма не разполага с подходящи помещения, в които да бъде прехвърлена цялата документация от Националния геоложки фонд.
След преобразуването през 2013 година на Министерство на икономиката, енергетиката и туризма в Министерство на икономиката и енергетиката и в последствие през 2014 година след разделянето на Министерство на икономиката и енергетиката в Министерство на икономиката, енергетиката и туризма в три отделни ведомства, Националният геоложки фонд продължава да се помещава в Министерство на околната среда и водите поради липса на подходящо помещение. Както е известно, за да се продължи физическото съществуване на наличните документи, е наложително съхраняване при контролирани температури, относителна влажност на въздуха, ниво на светлинно въздействие, необходими са и пожароизвестителна и охранителни системи. Тук бих искала да допълня, че Националният геоложки фонд по същество не е архив, както и господин Ерменков цитира нашето писмо до Министерство на околната среда и водите, а представлява актуално действащ информационен масив с национално значение, който непрекъснато се ползва и допълва и обновява. Той съдържа информация за подземните богатства на България, събирани в продължение на почти 100 години. В Националния геоложки фонд се съдържат над 326 000 единици, носители на геоложка информация, на хартиени доклади, хартиени карти, магнитни касети с сеизмични данни, магнитни дискове, оптичен компакт диск, натурални носители на геоложка информация. На 3 август 2017 година от Министерство на околната среда и водите постъпи писмо с молба за освобождаване на помещенията, в които се помещава Националния геоложки фонд, с оглед на необходимостта за използване на тази база за други цели на Министерство на околната среда и водите. На 25 август тази година с наше писмо Министерство на енергетиката уведоми Министерство на околната среда и водите, че към момента не е възможно да се пристъпи към освобождаване на помещенията поради липса на подходящо място за разполагане на информационния масив, но в максимално кратки срокове Министерството ще се опита да разреши проблема с придобиване на сграда и помещения за нуждите на Националния геоложки фонд. На същата дата, на 25 август тази година, е изпратено писмо до областния управител на област София с молба за безвъзмездно предоставяне на Министерство на енергетиката на сграда, именно за нуждите на Националния геоложки фонд. Министерството е в непрекъснат диалог с колегите от областната управа и очакваме техният отговор и предприемане на съответните действия за осигуряване на подходяща сграда с подходящи условия, които да гарантират правилното съхранение на тази наистина безценна информация. След определяне на конкретни подходяща сграда за нуждите на Националния геоложки фонд, обособяването на помещенията и тяхното специално оборудване, съгласно нормативните изисквания, ще се пристъпи към преместването на документацията. След фактическото преместване ще бъде извършена и повторна инвентаризация с цел неговата проверка. Така че, уважаеми дами и господа на народни представители, уважаеми господин Ерменков, използвам случая, за да ви уверя, че Министерство на енергетиката, колегите от Министерство на околната среда и водите ясно разбират за какво става въпрос, за това, че това не е просто един архив, а това е едно национално богатство, за което ние всички трябва да се погрижим, защото това е една безценна информация, която ползва не само нас, тя ежедневно се ползва и от различни компании, които проявяват интерес, и от студенти, и от хора, които използват тази информация с научни цели. Така че всички ние ще работим за това, тази информация да бъде съхранена по най-добрия начин, при най-добрите условия и всички рискове от така нейното евентуално повреждане да бъдат елиминирани. Благодаря ви за внимание. Благодаря, уважаема госпожо министър. Господин Ерменков, за реплика заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаема госпожо министър, уважаеми дами и господа народни представители, частично съм доволен от отговора, не напълно, и искам да ви кажа, че сигурно и въпроса щях да го задам, може би малко в по-отдалечено бъдеще, ако геоложката гилдия не беше притеснена от разпространените новини, че има някаква идея този фонд да се премести в Минно-геоложкия университет. Затова искам да питам дали сте запознати, че членът на комисията по преместване на фонда, доцент Стефчо Стойнев, е управител на фирма с дейност, свързана с информацията във фонда, фирма, която печели всички обществени поръчки в Минно-геоложкия университет. По мои сведения, същите доценти и директор, ако не на всички, то поне на голяма част от лабораториите в университета. И не считате ли, че преместването на Националния геоложки фонд, условно казано столовата на Минно-геоложкия университет, е предпоставка за неправомерното му използване от заинтересована фирма? Не е ли конфликт на интереси? Няма ли това да доведе до загуба на приходите за бюджета на държавата за сметка на увеличаване на приходите за частната фирма? Аз не знам, госпожо министър, дали сте информирани относно и роднинските връзки на ректора на Минно-геоложки институт в миналото и сега с членове на политическите кабинети на министър-председателя, Министерство на околната среда и водите, Министерство на вътрешните работи
и не ми е работа да раздухвам слухове за обвързаност на ректора с управителя на споменатата фирма. Сигурно инициирането на процеса по преместването на Националния геоложки фонд в този университет не е станало без външен натиск, имайки вашите, предвид вашите притеснения, които имате, защото иначе не е, явно не е по ваша инициатива това. Но, госпожо министър, ваша служебна и най-вече морална отговорност е да не допуснете този, както вече казах, безценен фонд да бъде разграбен и неправомерно използван. Тази отговорност е не само за гарантиране на нормалното функциониране на Националния геоложки фонд, но и отговорност пред усилията на всички учени, геолози, инженери, участвали в неговото създаване, а още повече отговорност пред бъдещите поколения, които могат да се възползват от огромния масив знания, които се съхраняват в него. И не допускайте частни интереси, прикрити под загриженост уж за председателството на България, един от мотивите, които имаше МОСВ, да вземат връх над разума и морала. Не влизайте в съвременната история на България като съучастник в унищожаването на информацията за подземните ни богатства. МОСВ може много лесно да осигури зали за нуждите си. Те искат 466,99 квадратни метра. Това им е това, което не им достига. Това е това, което заема фонда. И питам аз, 466,99 квадратни метра поли са важни и дали ще бъде, няма да бъде по-ефтино и по-национално отговорно да си оставим фонда там, където се намира, а с приходите от този фонд 300 000 лева може да се купят такива помещения за една година, които са. Не е необходимо да се мести фонда, по-лесно се местят чиновници, отколкото информационни масиви. Призовавам ви да застанете в защита на Националния геоложки фонд, да не допуснете преместването му, единственият начин да не поставите под риск съществуването му, и в тази битка за запазването му ние, народните представители от БСП за България, сигурен съм от всички милеещи за родината ни партии народни представители, ще бъде на ваша страна. Имате нашата подкрепа в тази битка. Аз имам допълнителен разговор, който ще бъде с министъра на околната среда и водите по тези негови капризи, както би ги нарекал. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Ерменков. За дуплика, госпожо министър, заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми господин Ерменков, аз благодаря за готовността за подкрепа в това начинание. Искам да ви уверя, че това, което Министерството на енергетиката е предприяло като действие, е това, за което току-що ви информирах. Ние сме постъпили така, както трябва да се постъпи, така както предвиждат съответно нормативните актове. Обърнали сме се към компетентният орган, именно областният управител на София област, за предоставяне на помещение, което да бъде собственост на Министерството на енергетиката, така че да се погрижим по най-добрият начин за този архив. Така че смятам, че тези притеснения, които вие изразихте преди малко, са наистина неоснователни, и аз ви уверявам, че всичко това, което правим, е изцяло единствено в рамките на закона и в интерес на работата, която трябва да извършва този Национален геоложки фонд. И той до този момент я върши успешно. А що се отнася до това, какви са претенциите на Министерството на околната среда и водите, без да искам да бъда адвокат на колегата Димов, но все пак това е сграда, която се намира, нали, в Министерството на околната среда и водите. По всяка вероятност те искат да я ползват за други нужди. Така че ние трябва да постъпим така колегиално и трябва да постъпим мъдро, в същото време да се погрижим за това, което притежаваме като национално богатство. И мисля, че това, което прави Министерството на енергетиката, е правилната посока. Благодаря ви.